Така, здравейте, приятели. Къде се намираме? Гърция. Гърция. На кой къмпинг? Арменистис. Арменистис. Не. Добре, сега ще го разгледаме. Ще го обиколим с велосипедите, защото е доста голям. Мисля, че се види, така ще го обходим. Това е входа. Дясно е рецепцията. И така, има паркинг тук отвънка за коли. Ние сме вътре, ще видите къде сме се паркирали. Така, влизаме навътре. Ето ни ги велосипедите. Качваме се на велосипедите и тръгваме. И така, тръгваме самия къмпинг. Караме по централната и слизаме към плажа и да така се видите местата. Значи тук пише някакъв ляво пункт за медицински пункт. Добре организиран е къмпинга. Ето тук се виждат бунгалата в ляво. Гледам с климатици, така оборудвани са. Автомобилите са спрели. Тук е къмпинг зоната в дясно. За палатки и за кемпери, в случай и каравани. Тук гледам са по-стационарните каравани в тази зона. Ще ги видим на връщане. Така и продължаваме. Тук стигаме до магазинчето. От едната страна е хранителен магазин, а от другата страна е за сувенири. Има колета под наем се дадат. Хубаво ако дойдете, за да дойдете с велосипед, защото... ето го магазина хранителния. Хубав магазин, голям, зареден с много стоки от първа и не първа необходимост. Тук едно заведенице има в началото към морето. Така по-бързи закуски предлагат. Кафене има в дясно. След това и до него е ресторант. Ние не сме го посетили още. Има и заведение на плажа. Така, ние къде отидем към единия край, към морето. Морето тук е в дясно, може да се влезе. Където е заведението. Ето го тук, заведението. Вижда ли се? Вижда се. Добре. Тъй, караме към края, към единия край. Караме внимателно. Доста е голям. Тук някаква дискотечка има нещо, явно става вечерно време. Не сме посещавали също. Тук първа линия, където е където са бунгалата, каравани. Има и места за кемпери. Има тук даже един кемпер. Два са вече, гледам, 3 са паркирали. Проблема е тук, че няма сянка. Ето тук ще застанем на едното кемпер място. Морето е срещу нас, но няма сянка. Ние сме на сянка, и караме нататък към края да отидем да видим. Слънцето е сериозно, доста пече. По обяд плажа малко се поизпразва. Сутрин и вечер до късно е пълно с хора на плажа, съответно. Няма как. Тази горещина. Навсякъде има кошове за буклук. Санитарни възли има много. Разделени бани, тоалетни. Но първа линия много пече. Но пък сте на първа линия. Даже гледам са по-стационарни са караваните тук. Те са направени като къщички
с градинки, с всичко, както се му е реда. Тук навътре, ето ги тук в ляво са санитарните помещения за тази част. 3, 4 или 5 са санитарни помещения, големи са и независимо от това, доста хора се събират и когато има доста хора, вечерно време чакаме опашка. Ние също бяхме очакващите. Но бързо мина. Това е края тук. Сега ще се покажем на морето. Ето го и морето се вижда тук. Да паркираме велосипеда. Така, значи намираме се в единия край на плажа. Ето тук се вижда, защото видим целият плаж. Хубаво е водата не се от плажа, чиста, бистра. Днес има леки вълни. Вчерашния ден на плажа беше кристална. Предполагам, че малко по-късно пак ще бъде кристална. Така, продължаваме. Ето там са се паркирали за велосипедите. Значи от плажа до единия край, по-далечния, който е от входа, около 750-800 метра показва велосипеда. Понеже там като го занолихме и тръгна. Ето ги тук мивките. Много хубави, че по 4 мивки са ги изградили. Където удобно мийте си чини, вилици, лъжички, чашки. Който има да си мийте, зеленчуци, плодове, скари. Така караме наобратно. Както казах, тъй като гледам, тук са по-стационарните каравани. Сега отиваме на по-дивата част, където сме и ние. Ето тук пак мивки има. Движим се в обратна посока към изхода. Значи по централната, като се продължи случая наляво, се идва в края, който бяхме. А вдясно са по палатките и къмпизните, там има повече дръвчета и е по-хладничко, но е по-далечко, нали? Но не е толкова далечко. Приятно е, достъпа до плажа е приятен, независимо, че се върви може би около 300-350 метра, може и 400 да са, не съм ги засичал, но понеже има дръвчета, сянка и се върви спокойно. Нека да вървите в пясък и да въпече слънцето, така че бързо се стига до самото море. Ето тук има изграден паркинг отдясно за караваните. Така е централната. Самата централна с магазина, хранителния, заведеницата, шурочината създава една атмосфера, сигурно в някои селце курортно. Курортно място, а не е на къмпинг, нали, реално. Тук има бунгала, където се дават под наем, каравани, доколкото разбрах, се дават под наем. Палатковата зона, ето заведението е пълно. Хранителният магазин, както казахме, има абсолютно всичко, което имате необходимост. Хляб, меса,
Безалкохолни сладки, соленки, даже и ненужни работи има. Така че който каквото има нужда, има го. Сега отиваме към нашата къмпинг зона. От тук ли бяхме? Да. Така. Ето, както казах, сенчестата част. Ето тия момчета с велосипедите съпровождат къде е някой кола до място за паркиране, защото както и ние не бяхме идвали, няма как да откриеш кой парцел къде е. Ние дойдохме по тъмно и ни съдействаха да паркираме. Сега е да покажем нашата зона. Тук всичко е пълно. Ние откъде бяхме? От тук ли сме? Добре. Ето ние сме тук. Тук е смесено. И палатки, и каравани, и кемпери. От всякъде има. Добре, аз ще видя клипчето. Да. Отиваме към нашата ето тук санитарния възел. Мъже и жени са разделени от двете страни. Вънка има мивки такива за кът за пране. Има за изпразване на силата вода. За химическата туалетна още не съм видял къде има външно барбекю и горище. Детски площадки. Тъй. На къде ме водиш? Към нашата. Така. Ето тук се паркирахме ни. Сега ще се види. Това е интересното. Тук има. Това е хладилник. Той е хладилник, ме попитаха. Заплаща се допълнително. Тия клетки имат номерация. От двете страни са. Заплаща се допълнително. И имат катинарчета. Слагате си каквото имате слоите. Охлажда се и си го ползвате. Нали, ние не сме заплати, защото сме с кемпери, нямаме нужда. Ето тук и палатките са при нас. Ето на и нас с падалборда. Оттам на къде се отива, къде ще ме заведеш? Ето ни ги тук и мивките. Мивките, да. Ето на нас. Много народ има в момента. То в момента е събота всъщност. Може би. Предполагам, че потенци. И така. Приятно е. Тук са повече палатки. Оттам ще направим едно кръгче да разгледаме. Да огледаме максимално. И искам да ме заведеш от другата страна, къде ми каза, там дете моста дървения, другия подход към плажа. Нали? Ще се специализира, аз не съм го обикалял. До тук навъртяхме километър и 800. Много е приятно усещането в самия къмпинг. Понеже площта е голяма, много народ и така се усеща самата атмосфера. Тя е много приятна. Игрището. Имаше някъде кино. Кино обаче... Махнали ли са го? Те са го сложили. Добре. На къде има водиш сега? По коя алея минаваме? Тук вдясно не може да минем да има коста. Я да има коста. Я да има. Тут така ли иначе доста разклонение има. Има вода навсякъде, гледам на повечето места. Мисля, че и канали има даже.
Да, тук може би единия край. Дай надясно да видим какво се случва. Нещо да видим от тази страна. Да, ето тук също има бунгала. Направени. Да, тук обръщаме. Маслините обръщаме тук. И отидем пак към морето. Там някакъв дървен мост видях, искам там да ме заведеш, аз не знам дали ще мога да го намеря. Почти всеки почиваш е с падълборд. Поне самата вода е много така спокойна е като цяло. Даже днес имаш леки вълнички, пак шофираха, аз не се качихме, но ни вчера посетихме плажа. Много ни хареса. Сега е много топло след обяд. По-късно ще отидем на плажа. Ето тук е също така дебела сянка. Палатки от едната страна, колите от другата страна са спрели. Караваните, кемперите са поспрели. Ето тук пак нивки. От тук нали към плажа отиваме пак? Да, сега вървим от другия край на къмпинга, така да се каже. Ето тук има някой друго свободно място. Тук пак бунгала има ясно, няма да влизаме към тях. Ого, то продължава още доста. Така че където и да паркирате, може да сте малко по-надалече за сметка на сянката и по-хладничко се усеща. На морето подухва, обаче пък за сметка на това и много печена, няма слънце. Тези места тук са хубави в този парцел, но са заети. Там работа е на късмет. Ние не сме правили резервация. Додахме, пристигнахме 9:30, настаниха на рецепцията, до късно работеше. Ето тук пак за миени чинни съдове. Така, тук е един другия вход. Я да видим там какво се случва. Ето тук другия край. Така, тук бунгала има. Леко. Тук пак подход. Да, тук са караваните. Ето тук още едно. Обръщаме нагоре, защото през пясъка няма как да минем. Дай надясно тук. Ето го моста. Ще може да минем през този мост с велосипеда. Дай. Тук има нещо като рекичка, може да смилае. Да, минаваме по моста. Айде. Да, тук трябва да слезем. Стана високо за велосипедите, особено за моя велосипед. Тук пак каравани. Тук има и дръвчета при каравани. Не каравани, ами бунгала. Бунгалата. Някъде се озовахме, сега ще се... от друга страна на заведението сме. От гърба на заведението. Горе-долу това е къмпинга, значи 2 км и 800 навъртяхме с велосипедите, като не минахме от всички страни. Така да добите представа колко е голям къмпинга. Сега ще излезем пак на централната. Така, за сега е това. Ще продължим потъм
Така е един поглед от водата. Плажа е пълен. Часа е 6:30. Водата е кристална. Ево как се... Така, тук сме ни в К-зона. Тук до хранителния магазин се намира, ни показаха за туалетната, за химическата туалетна. Сега ще се натоварим и ще занесем да изпразим туалетната, защото няма как, трябва и да се изпразва, не така? Да, добре, ай, тръгваме, товарим се. И така, натоварихме си туалетната и отиваме да разтоварим туалетната. Така, там е супермаркета, покажи. Там е супермаркета, за супермаркета, туалетната. Ядем сега, покажи да се види къде е за химическите туалетни. Ето го, тук има и знак за химическа туалетна. Ето го и знака. Тъй, сега ние ще си почистим туалетната. Почваме да чистим. Туалетните са разделени на мъжки и женски. Мивките. Баните. Поддържат се постоянно. Добро утро, търменистис. Изкарахме 5 нощувки. Не така, 5 нощувки ли бяха? 5 нощувки направихме, доволни сме от къмпинга. На нас ни хареса. Нали, всичко необходимо има. Така, ако ви е харесало видеото, не забравяйте да сложите един лайк. Това е от нас. Очаквайте ни от Метеора. Тръгваме за Метеора.